Здравейте и добре дошли в една класация, в която ще ви покажа най-опит героите за OB50 и на NEC. На 10-та позиция съм поставил серии, защото както знаете серии е най-новия хилър и според мен, както знаете, най-новите герои са, по мое мнение, най-небалансирани, защото са или прекалено OP, или прекалено слаби. Такъв беше и Сериса беше, по мое мнение, малко по-слаб в началото, но сега го опнаха и го направиха хипермощен. Както знаете, дясното му копче хелтва много. Мисля, че това е един от най-силните хилъри. Особено с правилните карти, с правилната легендарка, вие може да изхелтвате цели, може да хелтвате по един, но все пак това се компенсира. Може да избяга със сеф, това е невидимо, нещо между Грох и Скай, невидимо и недосегаемо. И както знаете, ако стъпвате такива, които всъщност целят много зле, но все пак, ако може да целите с това, се хелтвате и това е доста опит според мен. И според мен това си служава 10-та позиция. И да, нека да продължаваме към номер 9. По мое мнение, на 9-та позиция ви поставя Бонкинг, защото това е доста опит герой, ако може да целите, ако сте добрите цяло с него, е може би един от най-опит героите, но не знам, изглежда ми доста силен, сигурно сте един от най-добрите герои, но със сигурност, ако може да играете с него, ви казвам, играйте, защото може да убиете там хипер-изи, профет. И да. Ей така си правите просто петките. Лута му е хипермощен. Взима хиперното кръв. Хипнотизира, когато го направите. И ето може да видите статистиката за малко да забравим малко на Сериса, но няма значение, ако минаваме към 8-та позиция. Въпреки големият нърв, който дадоха, съм поставил на 8 място Бък. И да, въпреки големия нърв, който направиха на патч OB50, няма да забравим големия бъф, който добавиха през OB49, който още си останал. Той взима толкова много демидж в момента, че може да убие просто и така някой и той нищо не може да направи. Разбира се, не взима чак толкова много демидж, но с това подскачане, с тези удари, с правилните карти, с правилната легендарка може да сте прекалено опи. И според мен, ако не го бяха нърфнали, щеше да бъде това един от най-опи героите. И заради това, ако бях направил класацията в OB49, това сигурно ще бъде един от най-опи героите от първите 3 позиции, но сега го нърфнаха и не е от най-силните, макар и пак си остава хипермощен герой. Нека преминаваме към номер 7. Няма как най-мобилният герой да не е най-OP героя. Разбира се, той си е доста балансиран, но още си остава OP. Това е един от героите, които ако не сте добър с него, просто нямате какво да направите, но все пак, ако сте добри с него, просто откачате и никой не може да ви убие. Защото е толкова мощен, че да. И това тук се бъкна. Доста е мощен, може да се измъкне на всяка ситуация, има всичките му скилове, може да избягва. Дясното му копче е айсблок, който никой не може да го оцелва. Разбира се, лута му е доста силен за самия герой, защото като ги забави, много по-лесно ще ги оцелва. И според мен това е доста опит герой, ако може да играете с него, ако не може да играете с него, почти мисля, че нищо може да направите, защото все пак това е един от героите, които ако може да играете с него, сте опи. Претърпявало е доста нърфове, доста бъфове, но той като той е един от началните герои, не мисля, че ще го балансират още, а в момента си е доста балансиран. И смятам, че така е достатъчно добре, но мисля, че още е прекалено опи. Но тъпото е, че ако го направят по-малко опи, хората, които се учат да играят с него, няма да могат да играят. И затова според мен така си е доста балансиран. И нека преминаваме към 6-та позиция. Казвам преди да почнем с 6-та позиция, макар и че знаете, че е Андроксус. Искам преди това да кажа, че този герой и следващите 5 са до някаква степен близко равни по сила, защото и всичките, ако знаете как се ползват, са супер силни. Наподобие на предишния герой, Иви, и Андроксус, ако знаете как се играе, е може би хипермощният герой. Разбира се, аз не съм един много добър с Андроксус, но аз специално съм с хипер с всичките герои, може би в тази класация. Затова нека продължим. И да, Андроксуса
спрямата легендарка с правилните карти може да бъде много OP. Както знаете, обаче в Shooting Range от OB50 махнаха легендар картите да се справят нещо като цяло. И това може би не е чак толкова показателно, когато правите F, в принцип да ви се стъква, това не е силата легендарка по мое мнение. И когато сте с нея, просто вие откачате. Не знам защо на този герой изглежда най-опит героя. Мисля, че също един от първите герои са не е точно като Ивито от първите, също е един от първите, са добавили са го по-рано. Да кажем, аз когато почнах да играя го имаше, което значи, че е рано. Са го добавили по моите преценки. Може да се задържа във въздуха, което е много опит с този F и този ултимейт, който просто позволява да лети. Поред мен това е най-контращото нещо друго, защото първо да може да го оцели и второто е го оцелва хиперлесно и лети и така може по-лесно да стига до него. Но според мен това си е лична преценка. Може да правите хиперлесно скилове по мое мнение. Също така F ви в началото ви задържа, без вие да задържате спейс, което всъщност ви задържа на скоро. И според мен това е един от най-опи героите. И нека преминаваме към номер 5. Отново съм да кажа, че това с определените легендарки, с определеното всичко е много опи, макар и претърпя нещо като мини нърв. И това е, че стената вече, като я сложите, докато не мине времето на стена, докато не се махне самата стена, няма да почне таймера ви да се зарежда до следващата стена. Преди не знам защо просто са увеличили кулдауна, но може би защото като ставите и веднага може да я махнете. Но точно това е, че не може, аз по-прежде да коя ако можеше. Това е определено един от най-бъфнатите, да кажа, танкове, защото според мен това е OP танк. Тези Архитектоникс, ако сложите Архитектоникс, мисля, че буквално вибирате, вижте колко много демидж бие и ако имате правата легендарка, макар и тази легендарка, тъй като казах вече, че не работят легендарките, щеше да взима много повече, щеше да е по-точно, така да кажа, че нямаше да може да мисва и в игра е толкова полезно. Този F го спасява толкова позиции, но тъй като не работят картичките, както знаете, това е Shooting Range и там да работят. И да, нека преминаваме към номер 4. Герой, това е един опнат герой, който сега не мога да покажа тук, че може да привлича, но привличането му е най-опи скила, по мое мнение, също за следващите, също ще видите. Не съм го поставил на това място, защото той е един от най-опи скилове. Има най-силния скил в цялата игра, според мен. Не в цялата игра, да има доста силен скил. И справната легендарка може да убиете, да соул-килнете толкова много чарактера, може да го избутате от мапа, може да привлечете към траповете на Bomb King, може да направите толкова много неща. Също така вече другите неща не са чак толкова силни, но докато видите щита, в който всъщност е доста полезно нещо, като влезете някои други просто вътре цели. Ако някой влезе обаче в щита от противника, който може да стане, може да цели и вас, което е малко лошо за Маколата, но все пак иначе ако ще бъде прекалено опи герой. Ефа му нокбаква, което всъщност е доста силно за танк. Бих казал да махате от спауна, вие постоянно сте на спауна. На поинта, би трябвало, нали, вие сте танк. И да, минаваме към номер 3. Героите, които да си кажем честно, аз въобще не съм добър. Можете да видите клиповете. Това е един от най-слабите герои, но въпреки това не променя факта, че това е един от най-опи героите в OB50. Не че са бъфвали или нърфали нещо, но не са обаряли нищо, той си остава опи. Мисля, това кил е също един от най-опи скиловете. Лута не е от най-хубавите. Забравя да кажа Маколата, че също е доста силен, но не, всъщност е нърфнат Маколата, все пак се става един от най-силните герои. Но това, нека да кажем обаче сега за Шалина, който ако утилизирате някой и просто го направите така, това до някъде може, ако сте добри шалини, може да се оправяте с Ивита, които като цяло са доста опи срещу шалини. По принцип, може да се правите с скайове, ако сте добри. Виждате някой скай, натискате F, хипнотизирате го и вече е умрял. Така, плавно идва и някакъв вие се прицелени към някакъв и така, хипнотизирате го и е кил и е мъртъв. Дори да има хева на дейкюта. Това е един от най-опи героите за OB50. И да, нека преминаваме към номер 2. На номер 2 съм поставил един от
героите, които е най-OP за OP 50, защото е най-пресен. Както знаете, най-новите герои са най-OP и да. И да, той е може би един от най-стратегическите, като и Нарата, но и Нарата, въпреки че бъфнаха много, не мисля, че е чак толкова OP, въпреки че е доста OP, но да, това не е чак толкова важно. Сега нека ви покажа всъщност какво прави Уилото. Може би самия му удар не е от най-силните неща, но определено скиловете му са едни от най-силните. Ясно копче не позволява на никой да се хилтва в него, което значи, че ако Гровър си направи ултимейта, това го контри ужасно много. Вие абсолютно нищо не може да направите по въпроса, за да излезете от тази дед зона, но ако ви направя да кажем, Инарата сложи стена там, вие сложите тук това, е там един сидинг и просто сте загубени. В смисъл, сидинга е опи нещо. Особено ако имате хубавата легендарка с хубави лоудаутове, това нещо е OP. Разбира се, с ултимейта не бих казал, че е чак толкова зле, защото може да го правите отгоре без никой да ви притеснява и така правите си един и просто катаете, според мен. Това е доста силно. Но не бих казал, че е най-OP героя, защото все пак в момента е на второ място на OP. Мисля, че се заслужава тази позиция с тези скилове, може да бяга много лесно според мен, може да се качва на места, които други герои не могат чак толкова добре, е само дайнамиджър и по принцип Касито е другия такъв дайнамиджър, който е малко по-подвишен, но не може да лети. Да полети нещо. Това си лети и според мен е доста OP герой, нека преминаваме към първата позиция, която съм сигурен, че никой не очаква да летя, но нека да преминаваме към нея. И разбира се, най-OP героя, по мое мнение, е Пип, защото ако може да играете... И ще ви покажа два бонус героя, които знам, че много хора не са очаквали, но това са пак трудни целещи, но с правите карти вие просто правите бум, додж рол, обаче вие трябва да хубави карти, да целите добре и хубави неща. Показвам ви добрите неща на Касито, защото Касито все пак е един от тези героите в момента. Бих казал, че това е героят, който ако целите добре, играйте го. И да се кажа, че тези герои не са чак толкова OP, колкото мисля другите, но все пак си ги са за OP, искам да ви ги споделя с вас. И нека преминаваме към другият OP герой, ако може да целите Другос. Аз разбира се не мога да целям, не знам как съм толкова добър с Другос. В истинска игра мога да играя, защото очевидно знам, дори ще използвам Кюто, макар и Кюто е един от най-OP скиловете също тази игра, защото вие просто изстрелвате супер много куршуми и после става лесно. Ако бях с хубавата легендарка, ако сте хубава легендарка с хубав билд, просто нищо не може да ги спре. Също така, че извън темата ми има тук супер скин и може би това ме е любимия скин цялата игра след моето, защото все пак ме е скин. И да, пишете в коментарите, ако мислите, че някой от тези герои, които съм казал, не е чак толкова OP или дали се служава някой друг да е OP. И според мен има и още един, който искам да ви покажа, който според мен също е OP от OP 50. Мисля, че го беше нички един от най-слабите герои, стана един от най-силните герои, това е Нарата, която преди беше много слаба, а сега направиха един от най-силните герои. Ако знаете как се играе с Инара, мисъл, буквално трябва да знаете просто най-обикновени неща, като това да слагате стена и такива. И ако може да целите лесно с някой герой, всичко опира до целене, сте доста добра Инара. Също така, това, че го направите си да кажем, някой чуете, че другата Инара се прави лута, вие просто правите дясно копче и нищо не ви става. Също това става и с бомбкинга, няма да ви хипнотизира и ще може да го забавите, да го направите както да избягате. Доста добър герой според мен и е доста OP и даже да поставя. Никой не го очакваше. Разбира се, на първо място си е Лекса, мисля, че ви помня тези герои между другото. Лекса с тези му скилове не е чак толкова силен, но просто ако може да стреляте този герой, автоматично е най-OP героя за вас. Аз разбира се не мога да целя чак толкова добре. Не съм целяч, затова съм най-зле с героите, които целят. Бих казал, че имах доста герои, които може би са малко по-OP и затова може би ще ни покажа след малко, но мисля, че Пипа не е от най-OP героите, но ако може да играете с него, си е доста OP, ще може да бяга доста си.
Бих казал, че Лекса не е най-OP, защото взима хипер много демидж. Мисля, буквално ако може целите, както вече казах, и ако сте с правилната Legendary и правилните карти и целите добре, вие просто, не знам, този ултимейт е толкова силен, че може да направите пента кил, е така от нищото. Това е просто един дабъл, но вие може да правите пента от нищото. Може да убивате невидими скайлове, като едно от най-силните му неща е, че вижда кюто му. Е супер силно, не защото прави нещо като цяло, а защото като го направи, само защото не е това неща. Защото кюто му ресетва нещо, което е доста полезно за Лекса. Ако убиете някой, който ви е посочен на това нещо, просто вие печелите хипер много кредити, с които може да си купувате важни неща за вас. И мисля, че това е доста опит герой, ако сте добър. Мисля, че аз целя добре с него само когато съм в реална игра. Защото всички се мърдат. Но пиповете не се мърдат точно така. Аз знам къде се мисля, че не мога да целя като цяло с героите. Аз съм зле най-много с такива герои, които целят трудно, защото аз не мога да целя. Да, Лека съм най-добър с герои, с които целят лесно. Примерно, не знам защо съм чак тук. Но няма значение, примерно с Барика е доста лесно. И затова Барика беше на тази позиция. Но да, нека преминаваме още към Лекса, защото Лекса още не се свърши. Аутоейма. Това просто животно кърти. И също така да кажа, че лута, ако не убиете някой, не е проблем, защото го забавяте, а когато забавите, това е много хубаво нещо за някой, който се цели трудно. Цяло, да, може да сте забелязали, че опи героите са трудно целещи, в случай някой двама-трима, но да кажем Серис е доста трудно целещ, Бомб Кинга, Бъка, Ивитулан, Дроксуса, само Барика може да само ще изключи Макората, Шарлина, Уилото и не го изключваме и Лекса. Това е защото ако сте добри целячи, това са героите за вас. Затова ако сте добри целячи, играйте тази игра, ако още не я играете. Препоръчвам ви, защото аз в принцип, дори да не сте добри целячи, като мен, пак можете да намерите някой добър герой. Затова тази игра е толкова яка и пожелавам да играете много и да станете много добре. И да, топ 10 най-опи герои с 3 бронз героя, които според мен си достатъчно опи, и Пипа, който също сте доста. Но познайте си как се играе, да, просто е як героя. И не мисля, че някой герой съм решил, но мисля, че съм забравил някой герой, затова ми напишете, ако според вас има някой по-опи герой. Но да, ултимейт е доста силен, ако имате Лекс, Фулгора или някой от тея. И също така, като ги визирате, може да ги забавите, да, не знам. Това е доста яка тактика. Разбира се, ако Шутинг Рейнджер не работи така, ще не опети никакъв и точно за това и Нарда е толкова опи герой. Кажете ми дали има някой според вас опи герой друг. Може би Виктор също е опи герой, защото е най-лесният за игране в цялата игра. Според много хора това е най-опи лесният герой. Най-лесният за игране, но и най-силният дайнаменджер. От Шалин, Бонкинг, разбира се, и Уило и много други. Специално ми кажете дали сте ви харесала, напнете клипчето, ако е така, и се събстраймете, ако още не сте. И да, това ще бъде този клип. И да, довиждане!